Здравейте хора, аз съм Гошко и тук до мен е Иван. Здравейте. И добре дошли в първият епизод на CSGO. Играем на Инферно, както виждате. Защо така дропва? Сенситивито е на 100 и не мога да го ударя. Сега ще намаля сенситивито. Но от мишката чу. А? От мишката. На кое беше Не трябва да свети. Окей. Това вече е нещо друго. Така. Най-после Иван беше баннат и... Кой го банна? Кой беше виновен? Не е верно. Тук ви лъжа, тук Иван. Иван беше баннат и както винаги какво да правя? Трябва да чакам, за да снимам. И Кой си го направи? вече преди една минута банът свърши и както виждате започнах да снимам. Вау! Що ще ставам? Защото това не е моя. Взимам си акато, защото ма кефи. То по принцип ми е любимия автомат. Извинете за штракането, но просто е от контролера. Да, той играе на Xbox-а и само ми вика, че съм майнар. Не е верно. Кой си застал? Наистина ми вика, че съм майняр. Няма и невероятен Бахулук! страна. Кой те уби? Абе, некъв майняр. Къмагром! Аз чета пандом. Извинете, тук май ще трябва да сложим. Кати. Това всъщност е правилната дума, за да се каже това, което използваш. Ти не го използваш. Къде знаеш? Ти не го използваш. Извинете, ако Георги се излага, просто не може да играе. Да ти играе на седно. Нямаш CSGO иначе. Верно. Какъв невероятен кил. Сега ще му взема червената линия. Той я трейдва, не виде? Пише, че трейдва нещо. Така. Good luck, have fun. Къде са на слушалките, бе? Пред теб. Тези ли? Извинете, ме ще трябва малко да... Защо ги срежи, като не са включени? Не знам, аз просто така да кръстаям и ги включих. Мале! Така. Малко е. Я така кръвкам, фраз. Мадона се пише, но извинете го. Не е виновно момчето. Не си пие хапчетата. Я тихо е. Да, не трябва бия тук пред хората. Пред хората? Какъв приказка? Той ме уби. Не взел съм от 92. Ще помня, че той ми е взел 92. Да ти се стегли към. То за първи път ме убиват. Ти си намалил до края или бе, човече? Аз съм намалил по принцип на чакайте малко да се... майко, тук се излагаме пред хората. Излагаш. Точка 5. За хейстовете. Какво прави? Много силно, извинете, малко ще го намаля. То не се чува в клип. То май няма верно толкова силно се чува в... Но... Така... Защо само музиката чувам? Как музика? Не, чувам музика. Как музика? Музика има. Това да не е от музика. Го е. Махна се музиката. От мюзиките. Махна се музиката. Най-вероятно от мюзика. Фак. Къде беше това, бе? Майко! Коя вратка? Втора. Тя му трябва да откъсат. Тя не мога да откъсат. Шагувам се просто, бе. С тази мишка не съм свикнал, къде той някаква нова на Урейч. 25. Доста оригинално за 30 и 78 лева, шегувам се. За 25 лева, сега ще си взема емка.
Оригинален. Разбира се. Искаш ли да ви разим, бе, момче? Не. О, това е Азимов. Само, че малко се е изтил. Не му се вижда червеното-бялото. Оранжевото и бялото. Червеното и бялото. Оранжевото и бялото, извиня. 100% черен. Азимов. Това от тия новите. Струва анимация. И съм го преименувал да не се кефите. Съм го преименувал на М4А4. Шегувам се. Това е в кръга на шегата, разбира се. Нека сега се концентрираме върху играта. Концентрираме. За да не умираме. Мъкни, ще стане дъра. Така, не знам защо хода на Shift. И пореден кило. То па вика. Вижте какъв номер знам, хора. Чакайте. Така. Не спомни нищо. Не. Невероятен М9 щит. Фейт. Мале, сам ли остана? Не съм. Къде е този покук? Майко! В момента са двама на един. Един на един. Нямам Къде е? В пясък ли е? Какво ще направи Георги? Ще видите след трикомите. Нямах шанс. Бях на толкова малко, той не знам на колко е бил даже. Аз отбих двама, не мога да убия целия отбор. Също взема една пилешка. Вижте ме сега какъв съм снайперист. Шегувам се. Разбира се. Да видим колко ни е резултата. 2 от 3, слабо. Машина. Я ми виж АВП-то, бе. Азимов Абисис. АВП. Шегувам се. Това е пилешка. Трябва да отида ето тук е. Ма те си го имат, че са ръшнали. Не са май. Пропуск. Втори пропуск. Ти лут ли си, бе, нацелих. И какъв ли Ето, 6 съм взел. от страна Георги. Ние си играй там, да те надо. Чакам хост. Не гледай с такава. Извинете, дами и господа, ще позирам малко, тук трябва да си спакуваме сметките. Готови сме, дами и господа. Само ма дразни. Само са легави. Аз му казах да се налегая, ама той нали е лайния. Я си гледай там Азимовия съм. What the fuck? 2 от 4. Моите са в къщата. Моите са ботове. Само това ще кажа. Тези. Има не е то. Значи има някакъв с 5 годишен такъв клан с 5 години ветеран. И не може да откъсне. Повече от се купува това. 3 от 4. Не се купува това. Купува се. Не се купува. Купува се. Не се купува. Аз ти казвам. Аз ти казвам аз. Вашия отбор не му откъсне, ама пак вярват. Какво? Викам, вашия отбор не му откъсне, ама вярват. Не бой се, ще ги бием. 1 на 3. За вас? Сега ще ви чакаш, ти си полицай, извинявам се. Аз мисля, че ти си. Ще стоя тук и ще си чекава. Като другите тук И само като дойдат въргам, трябваше да имам един смок, една флашка само. Ама не се приближавай към монитора, че микрофона е близо и... Ама верно ли? И това е. Браво, но можеше си взема сега червена линия, ако не я взел той. Редлайн, демек. Да ме кажете, че съм някакъв неграмотен.
Не, завис. Ситуацията е 4 срещу 2. Георги. Мамо, той бати пича. Стат тръкле. Девой, пича умрел. Ало ще си го запаза. Епизод ще се казва червена линия лигна. Лигня. Да можеш да фанеш да запазваш. С кое говоря? Саут. Не може. Може. Значи с чай се преинсталира. Найс. Да, с кое? Не знам какво толкова им харесвате да говориш по... Странти. 3D Max Hellraisers. Не, LGB. Но това са новите стикери, бе. Не. О, то значи някакъв богаташ, трябва да му ги взимам винаги. Като му уби, трябва веднага да му ги взимам, след това го убия. Поне направих един хет. И невероятен кил от страна на... Кой те убил, бе? Не, на Георги. OSB. Аз колко съм? 3 от 5. Нищо, горе-долу добре. Поне направих хубави килове. Сила неземнина. Но то аз казвам с... той поне си служил в ОПС-то. Да видя. Аз ли? Да. Ми напиши net.graph. Как? Net. Чакай. Net. Ама... Начни конзолата и я. Така. Net. Дома. Дома. Граф. Сега напишеш графики. Графаха ли там? Едно. Готово. Не го показва. Ти с 14 в ОПС играе. Аз? Да, в момента аз играя 14 в ОПС. 12. 10 в ОПС да го кажа. Лагва ли в момента? Лагва ли? Няма, в смисъл не върви много хубаво. Къде има? Не знам защо, по каква причина. Сигурно съм затворил браузър и такива. Следващия хаф, ако е толкова, ще излезе да ги изключа всички работи. Дано не се чува много силно звука от играта, защото аз си го чувам доста силно. Що аз го чувам? Да, то през слушалките ще го чуваш. Особено като говорят тим. Това е ли с като? Най-накрая почваме. Не съм като е. Хаос. Значи те са. Браво на това наше. Good. Nice job. Чакайте да си намаля още малко волюм. Волюм 0.1. Това вече е нещо. Чакайте да си взема една екипировка. Да си взема и двете. Какво стана? Аз съм Б. Няма, както винаги сме Б. Не го видях. Майто, ако го не го убие. Братчета, ако го не го убие, ще още по-слаб от мен. Браво, уби го той. Хайде той. Тата, 3 на 4 са... 4 на 1. Толкова ги избие... No problem. Да го успокоя момчето, то са... Ма вика ли са Оли? Не, нищо не вика. Така за го викаш направо.
Ми така. Вижда се чувства. Let's go away. Чакай. Let's go away. Тия поне малко се разбират. Че има някакви къде не се разбираме. Тук ще се разбираме, мисля, че. Аз тук ще пазя апартамента. То... Зил ли му се викаш? А това. Гаска. А? Гаска. Мисля, че Зил му виках. Това не е Зил. Какво е? Май газ. Газ. 60. Да я знам. Не съм запознат с камионите. Нито пък аз. What? Тук ме плаши. Тия му убил. Как тъпото? Ще трябва да спя за малко клипа, за да видя дали има някакви браузъри и някакви програми, защото с твърде малко FPS карам и не мога да играя. Отново съм тук. Не знам какъв е проблема. И когато не снимам игра с 20 FPS, WTF, бъгна се, не ми се вижда скина. Не знам защо се получава така. Ако мога да взема някакво оръжие. Няма никой мит. Фак! Извинете ме, както казах, твърде много ми така ми лагва и не мога да видя. Направо на нашия. Той хвана бомбата. Найс. Се не мога да сета, че е скъде, защото преди беше саут и аз съм свикнала да говоря саут. Така. Мръдни се бе, човек, бе. Това е много прост. Така. Гарело. Дойде баш къде съм аз. Мамка. Браво на нашия. Взе първия кил. Без значи. Ще отидем. Не, ние по-добре да стоим тук. Защото сме с АВП. И не е сигурно колко може да има. Остана ни още един. Взех го. Така.
Отидем тук. Така. Явно не се... Ами са бе. Останах сам аз. Така. Sorry, team. Не можах да ги взема, извинете ме. Ще се питам с пилешкил, снайпер. По-добре не се показва и наш. Фък. Не успях да го взема. Взех демидж. Браво на този нашия. Good job. Good job. Така. То пилешка. За СЯВП. Този нашия ще тръгне. Ами така най-добре трима. Но то всъщност бе малка бомба, банана. И трябва по принцип да сме двама човека. Но както виждате нашите ръшват, а по принцип трябва да чакаме. Трябва на да стрима, защото там нали, е голяма бомба и трябва да се пазят повече хора. Така, но те смениха тактиката, но всъщност сега са, да. Те като видят, че не им потръгне Б, тръгват А. И това е... В смисъл, добра стратегия за тях. Лека красива. Къде беше този? Оставих нашия сам на 2 хп. Не знам дали ще успея да ги вземе. Браво! Сходна игра. Найс! Найс! Само бъркам с това, трябва да се науча, че вече е скъл. Какво се прави? Ти да си служил тия настройки на това на хайт всичко? Не. Минимум. Трябва да видим след клипа. Така, 7 на 7 се оформя. Сега ако вземем тази врътка, 8 на 7, ще свърши първия халф.
и след това ще бъде доста трудно като сме терористи. Защото, както знаете, повечето мапове са CT, да кажем. Хаос. 96 му взех. Хаос, low HP. Не. Не успяхме да вземем този рунд. Сега трябва да се стегнем всички и да сме задружни, защото не е много добре. Този от новата кутия. Чакайте да си взема моя. Просто исках да го видя. Така. А то му взех доста. О! Това ни изненада много яко. Взел съм 70. Остана нашият на двама. Няма да успее да се справи. Браво. Успя да сложи. Идват. Страхотно. Хайде и другия. Nice job. Браво, взехме и асистенция при това. Страхотна игра на нашият съотборник. Така. Не знам къде ще тръгва този бомбара, но като гледам тръгва, така мисля. Да, аз ще бъде. Аз веднага ще дойда за да му помогна. Защото аз все пак, както казах, то как ме изплаши, чек да му взема хапо. Съметна и смок. Не знам на къде отивам. Мръдни се наш. Зад нас! Как се е скрил? One does. A, guys, A. 8 на 8 резултатът. Този матч е доста равностоен. Но ние се ги догонваме. Да видим какво ще направи. Той стана само той. Това е доста лошо. 3. Това е право. Ще трябва да играем еко млеко. Така, направих си номера. Дали има някой би? Да. Този нашия стек 9. Аз дори един дигон не си купих. Но по-добре да запазя тези преди, защото другата въртка може би ще са доста важни. Доста важни, извинете ме. Трябваше да разстрелна.
Банана. Банана. Двама. Кога ще ги убия? Мидъл. А те вече не са и мидъл. Доста лошо се справяме като терористи. Девет от 15 нашия резултат не е толкова зле. Поне хващам някакви килове. Но като цяло губим вече с две вратки. Не знам как ще ги настигнем. Дано да успеем да не вземат map point. Това ми е... То се нарича и match point, но map point се нарича в турнирите. Защото няма как да изгубиш мапа. Може да е драу или равенство, демек, драу или победа. И няма шанс да загубиш. Това е нещо доста хубаво. И отново нищо не му взех. Какво ми става? Аз не знам. Чакайте да видим в конзолата. Нищо не съм взел. Да. Нищо не показва. Поне са трима нашите. Да спря да се справят. Този на 5 обаче. 3 на 3 ситуация. Дами и господа. Не знам как ще се справи нашия отбор. Доста лош мап за нас. Успяваме да направим това, което би трябвало да направим. И така. Този как не взе? Много лошо. Много лошо. Край. Няма шанс. Задържа бомбата поне. Няма шанс. Това много ще чакате да намаля тази музика, защото само ме дразни. Музика. Така. Добре. Сега не чуваме музика. Къде е бомбър обаче? Мисля, че този е бомбър. Не. Кой е бомбър? Той още е отзад. Ние май ще рушкаме А. Така поне изглежда. Нашата страна е там. Има някой САП тук. Ще успеем да вземем. Страхотна работа от нашия страхотен хед. Вземаме тук. I clear. Lol. Sorry. Не успях да взема този. Трябва да следим бомбата. Но той не тръгна всички към А, той тръгна към Б. Това е много тъпо. И те после ми казват защо съм А, не съм Б. Ами, той не може да съм стигнал вече до А и те да са на Б. И гати нещо. И да се чуди кой къде се фърга бомбата. Гати тъпото нещо. Това е неразбирателството между отбора ни. Никой не казва на къде тръгваме, просто хваща на някъде, какво ще да става. Взех го. Тук ще дойде.
Успях да го взема. 34 съм взел. Всичко е в този ръцете. Трябва да вярваме в скиловете му с АВП. Защо изяждаш нос по дяволите? Не, няма шанс. Няма. Явно ще загубим. Може просто не сме задружни и не успяхме. Аз изчистих един, но... Този тук нещо си пишат на някакъв език, дори не знам какъв, сигурно е холандски. Нямам представа какъв. Ще отива та сега. Стига. Трябва да го взема това. Вкарахме 87 демейдж. Фък. Пет на 2 на ситуация. Почти никакъв шанс. Даже нашия тук се опитва да убие някой и не успява. Сега ако направи това лейс... Не, няма шанс. Със сигурност ще загубим този мап. Този мап? Еми аз това казах. Този мап? Този мап, да. Нали това казах? Да, какво имаш предвид? Еми ще изгубим това лоби. Чудо, че ти... Поначално започнахме горе-долу добре, но сега започнахме... да, но си ги обърнахме след това. И ги поведохме даже. Това е да нямаш късмет. И да сме задружени отбор. И аз не съм добър. Да, само аз убих един. И гати нещото. Браво на тоя. 99 си, момче. Изиграй я. Ще сейфва момчето, какво да прави? Не, може да вземе сейф. Тя да вземе бомбата всъщност. О! Ще се опита да направи нещо доста интересно. Но да видим. Имам много малко време. 20 и няколко секунди. Не. Взех този маппойнт. И... какво се прави? Получи се доста лош първи епизод, но какво да се прави? Тук нашите си пишат, ама тя нека си пишат. Ние губиме, те си пишат и си ми тенксват. Аз също нямам какво да правя. Единствено аз това пич убиваме по някой и те после са ми недоволни, него сега ме убиха. Няма и така се играе. Сега ще трябва да взема този рунд, иначе ще си казваме GG. Не. Те и нашите си не верват.
направа на нашия. Доста добри 2 кила. Сега може да не си казваме още GG. Зависи как ще се справят нашите. Една в две ситуация. Трябва да взема тази вратка. Добре, това ще трябва да ги разчисти. Имаме 33 секунди. Фак! Не от тук, бе, прич! Не отгоре, бе! Тука, да. Бързо, взема го! Very nice. Пада на някаква северна гора, дида отпад. Скъсанцев. Супер. Good game. Very nice team. GG, guys. Good game. Good game. Yeah, that was it. Ами добре, приятели, това ще бъде от днешния епизод. Надявам той да ви е харесал. Започнахме поетката с загуба, но какво да се прави. Това ще бъде, както казах, днешния епизод и довиждане.